И здравейте на всички! Аз съм Minecraft Gamer Pro и съм тук да ви кажа, че това е новият ми YouTube канал. Казвам се Райко Райчев, за тези, които не знаят. Имах стар YouTube канал, но ме премахнаха и заради това се направих нов YouTube канал и съм се кръстил Minecraft Gamer Pro. Просто не питайте защо е два пъти геймър, това е понеже така исках и затова започваме сега нова поредица Minecraft. Искам да видим колко ли ще мога да искам този път, поне тук. И нека да започваме с първата ни игра. Ще кръстим World-а ни. Чакайте. Първи свят. Първи свят. Ще го направим файт. Това, което ще бъде 999. Не знам, измислям си там нещо. И нека да започваме. Да видим сега къде ще спалне. Да видим сега какво ще трябва да... И... What the fuck? Защо съм предвидил? Вие хора, аз тук ще живея, бе. Аз си че... Намерих ми вилечи хора. Супер. Изчакайте само да си оправя той нещо тук. Split Controls, да. Той ще го оправяте и малко така. Иха. Имам вилджърски къщи. Прекрасно. Леле. Да не повярва човек. Има ли нещо в тях? Това, което ще почнем за начало, ще бъде с да съберем дърво. Аз скоро ще сменям скина, за тези, които не знаят. Ще спя малко от на вилджър къщите, защото няма кефят особено. А и те на тях няма да им трябват много. Затова нека да им съберем от тяхното дърво, им ще стане по-лесно. Няма да хабим друго дърво. Аз искам само за един крафтинг тейбъл. Така. Сега ще счупим вече от това дърво, за да си направим брадва и останалите работи. Надявам се този поне и YouTube канал да ви хареса. Молете се млъкни, не ме дръзне. Надявам се поне този YouTube канал да ви хареса. Не като оня Райчев да се ебава. И сега, нека да се правим една брада и да съберем още дърво. Така. Съжалявам, че ви чупя къщата вилиджари, но не ви трябва на вас, на мен не трябва повече. Тук има и камък, страхотно. Сега ще се направя една... Щупи се по-добре. Така, че взема и тези стълбички, защото може да им потребват. Ще намеря една къща тук, защото съм си играл на компютъра на Minecraft, нали имам там. И съм си играл и знам една много хубава къща, която смятам да си я поправя и да има и втори етаж. Там ще я направя с втори етаж. Ох, някой пак падна в дата. Пак някой ще найтнерва, боже. Добре, смятам да плъмя тук, защото те като гледам... Направо ще ми гледа това. Чкове. Къде падна в дата? Аха, вече виждам, добре да ми това. Чакайте, сега ще си направим и един меч, една кирка и една лопата. И ще те убия. Защото не ми трябваш. Така, следващото, което ми трябва е камъка. Нека да съберем малко камък, за да не сме бедни. Хоп, арбе, чупи го демон. Пак къщи почнаха да горят, мамка ти. О, шет, там имаш един чест. Але? Стар, бе. Тая лава. Ау, запалих се. Пак. Не. Що се запалих, лава? Аз тръгва смачка на огън. Майка ти да е!
Айде, умря. Айде, на половин сърце. Мерси, игра. Много ти благодаря. Айде. Добре, да взема добре. Това е разпал. Даже забрах един учет на крачен тема. И по-добре да съм да умря. Останаха работите, защото и сега тук ще си направим чест. Ага, чест, ама с какво да го направя то чест? Ау. Така още две. Или още един трябва да нам сашли. Така. Са по-добре да ми къде и храната, която забрах. Идвам за теб, смърт! Трябва да убийте. Тъпка. Си взем са айтемите. Защото да не правя много дълго видео в началото. И се надявам, че ще ви харесва. И така, смятам да спра до тук, защото да не хабя материал, памет и сега първо ще се заселя в някоя къща и тогава ще спра да снимам. Нека първо да ви покажа къщата, която искам. Ей, къща ще бъде. Колко е хубава, ще я направя с втория етаж, ще обвиня. И нека да влезем, ще направя тук нещо, за да не влизат тези мангали и звете. Или ще го избия. Крак. Майка ви. Тъпа. Така. Много е тъмно, знам какво да направя. Така. И така, сега нека да поставим работите ето тук. Опа, да. Тук ще бъде честа, тук ще бъде... О, боже, тук ще бъде крафтинг тема, тук ще бъде честа. Така. Оп. Чакам да излезе след търпение 0.12 и да я разцъка. Аз бях Райко Райчев, вие бяхте моите геймъри. Благодаря, че ме гледахте. Чао, чао.